Френският презентатор е един презентатор, който първоначално отпадна, после пак се появи, затова пропуснах да го убедя в началото. Това е една интересна фирма, която ще се казва Шукар Деко. И Полина Харизанова, която от Шукар Деко, ще ни просветли по темата Шукар мебели, Шукар концепция. Здравейте, аз съм Поли и всъщност причината да съм днес тук е любовта към един шукар мъж. Но всъщност ще ви разкажа за шукар мебелите и тяхната концепция. Поздравявам ви с това парче. Шукар мебелите могат да бъдат от еротично шкафче, т.е. тук има неограничение на визията и функционалността. Ето, виждате, че няма граници за шукар мебелите. И това е водникът, той е голям, син, с облаци и вече е придобил друга реалност и история. Всъщност шукар мебелите пътуват, те идват от Амстердам, Лисабон, от България и трябва да отговарят на 4 постулата, за да бъдат шукар. Първият постулат е рециклизъм, което в доктрината на шукар ще рече, че един 100 годишен стол Art Deco може да бъде преобразен по нов начин и да има нова история. Ето го и него. Както виждате, има детайли Art Deco, там е ни квадратчета. И след рециклирането може да изгледаш да последния начин. Гердани по себе си, греш, сияеш. Вторият постулат е трансфункционализъм. Идеята тук е от едни предмети с една функционалност да се получат нови, като например от крак на писалище да стане удобна маса за хранене. Хубавите неща стават с чакане, в смисъл не става първо явно. Ето го писалището, което е основа на масата и столовете към нея. Всъщност това е намерено като част от писалище, изхвърлено. Третия постулат е антиретроизъм, т.е. не само реставрираме, но придаваме и ново звучение и стил на мебелите.
Добро утро, техно баби! Ще го видите в една ракла, която е също на 100 години, но изглежда по нов начин. Ето я. Изпаднали леко в транс. Не сами. Четвъртия постулат е колаборационализъм. Много сложни думи днес ви представям. Идеята е, че всъщност ние разчитаме много на сътрудничеството с наши приятели и хора, които събират стари вещи. Тук е мястото да благодарим на нашите стратегически партньори. И те са... Ето, благодарим. Всъщност Шукар мебели имат и социална функция, смисъл. Придават и значение на всяка дейност и на всеки така, различен начин на живот. Това е нашия сайт shukar.com или гъди-гъди. И благодаря за вниманието и ви желая шикарна вечер!